Studio Nacho 4K. Thank you.
pas la méchanceté, tout comme Miri. I'm
поздрави. От Албена тя поздравява своята сестричка. За Нанга специално. Да продължава. Паричка за най-прекрасната майка специално. За най-красивата леля още една пара пристига. Да продължава. Лейди, мучава ковенти, младе ти рамен. И така, за Нанка специално от младоженика една пара пристига. Да продължава. И така, отваря за най-прекрасната Лена още 10 точки да продължава. За най-добрата зълва от Юсебиката 10 точки за водачката. Ми бори са Барби! Мочаво купенти, паре паре фуртила, диаманти башале, атмосфера какире, саре, остамаре, у леди леди какире. Вижте цялото Сваровски и корона носи. И така от снахата една пара пристига за водачката специално да продължава оригинално. Барби, дике, дике, сари, сари, кукла, барби, шужи, амари, бори. А, леди, мочаво, ковенти, младе, пираме. Ай, да, на тато, филе, ладаве, опарва, леди, и ерига, саде. Ми шужи, че барили, е, бори, амили, молило ми душа. Морика, но в уста ми уравнила, убило ми душа. Нищо си, че парили, не пория били, убило ми душа. Морика, но в уста ми уравнила, убило ми душа. Телото ми чай, вас е тут не вас там, айде чапа са. Айде чапна сам, ча, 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 мовило ми душа. И още 10 точки за най-красивата майка специално да продължава. Служице барили, борија били, мовило ми душа. Борика му в уста ни уравнила, мовило ми душа. Ми служице барили, борија били, мовило ми душа. Борика му в уста ни уравнила, мовило ми душа. Чай, вас не тут не маста, а и не чат маса. Ча, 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 ча. Телото ми чай, вас не тут не маста, а и не чат маса. Ча, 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 ча.
Fui nome do luxo, alegre, que me lata ver. Alegre, me liga saber. Alegre, que me lata ver. Alegre, mas aquela vez. Чорва чиката още една пара пристига за водачката да продължава. За водачката специално, за младото семейство, за всички на Лая. И чека да продължава. We'll be right back.
se desse toque za mene na anka specijalno da produžava. I za Holandija, ajde Holandija, če če? Чурбачиката, холаката, патронката, аз ще да победи хорото. Водаката, още 10 точки пристигат от Младушенника. Да продължава специално. Къщата ти, къща, парите ти, пари, колите ти, коли, най-великия си, лески ме паре, спаре, лески ме морда, морда, лески ме хера, хера, само са си ме не лезе ма. Още една пара за водачката, за патронката, за Холандия да продължава. Отваря още една пара пристига за Холандия. И още 20 точки пристигат. И за бъртовчетката Аша. И тега от брата Славчо. Холандеца 20 точки специално за сестра му да продължава за Холандия. Baro si alto como me ti, una mesa tu te, você no continente. Ay de zare, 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 ay de zare, si bo pare. Una y baro si alto como me ti, una mesa tu te, você no continente. Ay de zare, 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 ay de zare, si bo pare.
парал чурбаджиката, за водачката, за Холандия специално да продължава. За водачката специално за Холандия. Да продължава. Карваш по 1 милион, бомбо, фарчиш като шампион. Още на бара от чурбаджията, за водачката, за моето семейство, за всички на лая. Тук жената командва, да се знай, да се знай. Само като види парата, тя си трое, тя си трое. Тук мъжът ти носи парата, на жената, ета е богата. Тук жената е яка, всички знаят, ти си троят. Няма ли пари, пази тя дистанция. Има ли пари, излиза във вакансия. Мъжът е закон, няма конкуренция. Иди ли жена си, настъпва турболенция. Дом, дом, ето си моя дом, дом, дом. Извитаме за Холандия. Дом, дом, изкарваш по 1 милион. Дом, дом, харчиш като шампион. We'll be right back.
Пина, да поведе хората една бана пристига чорбачиката за зълвата за Пина. Хайде! И сега от наша пристига една пара за Леля и за Пина специално. Да продължава! За Пина, за водачката. Още една пара пристига от Вала. За Лелята специално. И чека да продължава. Пара за най-красивата Лела да продължава. Айде пара ми се отново за водачката. Душма мърла ярше раз, пара чок, пара чок. Кирлерле ярше раз, пизерли чок, чок. Bütün güzel istemiz de çekemeye çok çok. Ya arabamız var çok, avımız çok bana. Biz de şekret iste, size ne var? Söyle söyle, hayat iste. Her şey bizde, size ne var? Hayır söyle. Yarışırız para çok para çok. Fakirlerle yarışırız güzelli çok çok. Bütün güzel üstümüz çekemeyen çok çok. Ya arabamız var çok. Para bizde. И дега още 10 точки в младоженика за Пина, за водачката специално да продължава. Айде ли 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 ли, айде ли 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 бас. Tine la da de. Pika още една пара пристига. За Лена Пина специално да продължава. Зенъки, хамаса, хава, хамаса, зенъки. Още една пара пристига за Лена Пина да продължава оригинално. Хава, хамаса, зенъки, хамаса. Aile marka düşmanları asla düzenini bahçe bu canla baba. Aile marka düşmanları asla düzenini bahçe bu canla baba. Aman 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 güzel aga zengi babam güzeli de yanına. İdiga 10 точки. От сина той казва за най-прекрасната майка да продължава! Ай се че, я нахта, ти
gidip çıkardı dertten. O neyim değilse ne göbek kan ne verirsin. Aşkım doludum ben sana. Deli olup bir bane oldum. Gözüne oldum ben sana. Hem mis kokulu, tarzın kokulu. Aşkım doludum ben sana. Deli olup bir bane oldum. Gözüne. Yaş sana bana pristigam. Отмалка една пара за най-красивата, за водачката, за пина специално. Пази чак, яната, вида чака, годата. Йони и мисъл е губекта, не мери си. Яната, и още една пара пристига за секървата да продължава оригинално. Sarım seni sarmayalım mı ne dersin? Haydi çek çek! Красивата Лена, 10 точки пристигна да продължава. Така ще пристига една пара, тя казва за най-красивата майка. И сега отваря още една пара пристига за най-красивата майка. И още една пара пристига за най-красивата сватаначка. Специално да продължава. Още една пара пристига от Мина. За водачката специално. И сега още една пара пристига от дъщерята за най-красивата майка. Още 10 точки. О, за бабата. От Ганчо, Зетя,
Забавата от Сало. Зетя, Забавата да продължава. Още 10 точки от най-големия зет, от Батеслав Шо. Забава Нона специално да продължава. За най-добрата война още една пара пристига да продължава. За водачката специално. Хайде! За водачката да продължава. За племеничката да продължава. И сега една пара пристига от таткото, специално за дъщерята, за водачката да продължава. Още една пара пристига от Сало, за водачката. От Санко още 10 точки, за водачката специално да продължава. Хайде! Сега! От дъщерята за водачката. И сега от Лела Аша. Още една пара пристига за водачката, за племеничката. И... За принцеса Фани специално. Още 10 точки от майката. За принцесата да продължава специално. Хайде! Marca sangue de rima, ando tarica,
jocul lor. Din ea marca să-mi divină, joc tatarica, jocul lor. Am luat ce-amură, ana să văd, ana să văd, la sigidit, baba să văd. Am luat ce-amură, ana să văd, am luat ce-amură, baba să văd. Стига се водачката специално да продължава. Мама, парамарила! И дега! От!
Сутрисио, една пара пристига за водачката специално от Славкан и от Микито Суламбот. Още една пара пристига за водачката специално да продължава. Ай, не ми хамлата мамчата ръчата. От Трипчо, още една пара за водачката специално. Още една пара пристига. От най-готиния братовчет за най-красивата братовчетка. От бабата още една пара пристига за водачката. От младоженика още 10 точки. Специално за водачката да продължава. Още 10 точки от бащата. И още 10 точки от братовчетката, от съпругата на Милко. Нашия колега специално за братовчетката да продължава. От Дошо пристига 10 точки за водачката специално. От Кака Зимбил още една пара пристига за водачката специално да продължава. От Стоян още една пара пристига за пана специално да продължава. Ай, не ми хамлата мам, чатър, чатър. Чеке ме е чатла сън, чатър, чатър, мама. Ай, не ми хамлата мам, чатър, чатър. Чеке ме е чатла сън. И тега още една пара пристига от малкия Славчо. От сина на Мики Саламбо, специално за водачката. И за баба Зимбил специално от Славчо и за дядо Славчо. Един пара-лара, чатър, чатър. Един юр-лара, чатър, чатър. Екелау сумбана, чатър, чатър. Екелау сумбана, чатър, чатър. Хайде! Един паралара, чатър, чатър. Един юрлара, чатър, чатър. Келяо съм вана, чатър, чатър. Келяо съм. Оле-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 ле
Още една пара пристига от бащата, специално за водачката, специално. Ой, ли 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 ли. Пристигам от бабата за водачката. Хайде! Музиката.
Кучо, за водачката специално да продължава. Чета дава 10 точки, тъй казвам Сузана да поведе Алая. Хайде, принцесата! Хайде! И дега още 10 точки от бащата за принцеса Сузана да продължава. Още една пара от подоженника за Сусана. Още 10 точки. От Трипчо специално за Сусана. Да продължава. И така. От Вики Саламов и от Славка. Една пара за Сусана специално. Да продължава. Още една пара от бащата за принцеса Сузана да продължава. Шефът на оркестъра Дага Зимбил, една пара пристига за водачката специално за Сусана. Да продължава. Oh,
Verca, te pot vedea cu Rotto. Haide, Verca! Para Bristiga, za Verka specijalno ki čeka da produžava. Za Dima da produžava. Od Hordana specijalno, Vladimir orkestra. Ajde no horo kolegi. Женика, за Верка специално да продължава. Пристига специално за Снахата да продължава. И от Какаша за Верка още една пара пристига. Мариано, една пара пристига, специално за Верка да продължава. Още 10 точки. От Секървата, за Верка специално да продължава. Още 5 точки от Чорбачията, за Верка да продължава. Почтели за Лена Верка 10 точки пристигат. Да продължава. От Яшки Гинка. Пак за Верка да продължава. И така, от Бате Яшко Холадеца за Верка пристига 20 точки. Да продължава просто.
ще пристигат от 7 от 10 точки за Америка специално да продължава. Заверка специално да продължава. Чуваско пристига 20 точки и Лена Ланка пристига 20 точки за Верка специално да продължава. We'll be right back.
Salo, o Salo Holandesa. Една пара пристига за дъщеря му да продължава за принцесата. Отиска Холандеса за Верка и за нейното семейство 10 точки да продължава. Първачиката е на пара за принцесата, за водачката да продължава. Още на пара за душеника, за принцесата, за водачката да продължава. Принцеса Нанка да продължава една пара пристига. Да поведе хорото. За Холандката специално една пара пристига чурбачиката. За Тила Холандката. За майка ми специално да продължава. Зелена кила, окадоженика, още една пара пристига. Още една пара от чорбачията. За водачката. Още една пара пристига от Сало Холандеса. За водачката. Още 20 точки специално за кила Холандката. Още 20 точки. От Бате Яшко Холандеса, но продължава специално за неговата принцеса. И още една пара
чорбачиката, за най-добрата приятелка и сестра. Добро вълчава! И още една бара пристига за Кака Гинка и Бог не благослови! Слава и стели 20 точки за най-прекрасната свекърва специално. Добро дошла! Още 10 точки от холанката. От майката. За дъщерята специално добро дошла. Загила специално да продължава. Хороводката за водачката да продължава. Илья! Още 10 точки за най-прекрасната сестричка. От Каганица една пара пристига за водачката специално. Да продължава. И така от дядо Маско за снаха си. И за цялата фамилия, за цялата рода, 20 точки да продължава. И още една пара пристига от Какаша. За водачката специално да продължава. We'll be right back.
Ромната сестра да продължава хорото. Добрената дансинга за холандците. Пристигат от сало да й поздравява жена си Мариана. Да продължава. Още една пара пристига от бащата за Мариана. Още една пара пристига от младоженика за Мариана, специално да продължава. Специално да продължава от първия, от първа маса. Бъдете живи и здрави! За Мариана и за Кака, за Лена Фанка, които се намират в Холандия. Още пари да продължава. И още една пара пристига от най-добрата приятелка, специално за Мариана да продължава. Още 10 точки от Лена Нанка за Мариана да продължава. Още 5 точки от Лена Дана, специално за Мариана да продължава. We'll be right back.
Сега е номерата от Милка за Мариана специално да продължава. Отделка 10 точки за Мариана. От Чорбатията една пара за Мариана да продължава. Пристига една пара за Мариана специално да продължава. Сестрата Нина на чорбаджиката да поведе хорото. Хората да продължава. И още една пара пристига от Чорбаджията за Нина специално да продължава. И от Подоженика още една пара пристига за Нина. Още една пара пристига за Нина. Още една пара пристига за Нина специално.
още една пара пристига от Славкан и Мис Микисо Мамбов. За Нина специално да продължава. И още една пара пристига от Ристио. За Нина. Още една пара пристига от Ристио. За Нина. Още една пара пристига. За Лената специално. От Вилко, неговата съпруга. Още 10 точки за Нина специално да продължава. От Трифон. И още една пара пристига от сестрата. За Нина специално да продължава. Всичките сестри да продължава. Да продължава! Трифоне!
Cagata Panasa, Cagatasca Especial, bora pra instigar. Dobre, produziamo se scrive, colleghi, da Teviatka. Așa casă, turbacica te pozdraveava Trifo. Още една пара за Трифо специално да продължава. Още 10 точки за моята саха специално в бабата да продължава. И за сахата и брата още една пара пристига. Още една пара пристига от Елмас, от Престолица. Още една пара пристига от Нина. Още една пара пристига от Кака Зимбил. Елка, специално за Сашка и за Трифон. Още една пара пристига от Анио, за Сашка и за Трифон. Още една пара пристига от Дела Шефка. Още една пара пристига от Сладка и Вики Суламбо. Да продължава. Отрисио, още една пара пристига. Да продължава специално. И така, още една пара пристига от братовчетката Мариана. За Трифон специално да продължава. От Лелята Пана още една пара пристига да продължава за Трифон и негото семейство. Още една пара пристига от Чорбачията за Трифон специално да продължава. Ako marla dolovana, ekralarda yarışılır. Ako marla dolovana, ekralarda yarışılır. Para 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 para, yakışıyor romanlara. Postra para prisiga, satrifo speciamo, doprodušava. Parra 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 parra, jak si ora malara, tili ora malara lave. Parra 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 parra, jak si ora malara, tili ora malara lave. Parra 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 parra, jak si ora malara, tili ora malara lave. Lady, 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 lady. Nije čublina, ne tu dar pojde, zlato moje. Tu iljani najšuši, srce moje. Uradi šugar, neka pajro, neka mere. Цялата фамилия и на жената фамилията и на чорбачията фамилията и децата и най-важно децата да заповядат тука. Хайде на дансинга. Ще нам пора пристига. И ти е пранен ги специално. И ту е пранен ги. Сега ги лава. Още нам пора и ти е пранен ги. От телата, още нам пора, от телата на. И ти е пранен ги. Още нам пора пристига от Какаша.
Cu vieja lenghe. Potriți-i oște n-apăra pristiga. Oște teze toți o ciorbăcia ta. Oște n-apăra o... Mătășenica, oște n-apăra o Polandia. O Stella, o Slavka, oște n-apăra. Oște n-apăra pristiga od pastora. Za Brunoștela. Oște n-apăra pristiga za familia ta. Oște teze toți od Matei Sani. Oște n-apăra pristiga za cea ta familia. Oște n-apăra pristiga. Dice, oște n-apăra pristiga od Polandia. Още една пара пристига от Холандия! Още една пара пристига от Холандия! Още една пара от Холандия! Още една! Още една пара! Още една пара! Още една пара! Още... За братята от Микито, за тримата братя! Още една пара пристига! Още една! Още една пара! Още една пара! Още една пара пристига! Адега! Още една пара! Още 10 точки! Още 10 точки! Още 10 точки! Още 20 точки! Още 5 точки! Още 10 точки! Още една пара! Още една пара! Още една пара! Още една пара! И ти не пранеге! Специално! Още една пара за братята, още една пара за братята, още една пара за братята. От Танио ми нада още една пара. От Елмаз още една пара пристига, още една пара пристига. Още 20 тучки от Батеристия. От Асенци нада още една пара пристига. Добро вършава. Опа! От подсет от нашия колега още една пара пристига. Още една пара пристига за братята. Ето е Фраленге. Тай е Пеняки. Още една пара пристига за цялата фамилия. Още 10 точки за цялата фамилия. Още 10 точки. Още 10 точки специално за фамилията. Още 10 точки за цялата фамилия. Още 10 точки за цялата фамилия. Още 10 точки. Видя, още една пара пристига. Още една пара пристига да продължава. Още една пара пристига да продължава. Още една пара пристига да продължава. Специално за цялата фамилия. Още една пара пристига за цялата фамилия да продължава. Хайде, страната! Още 10 точки пристигат специално за цялата фамилия. И чека да продължава. Хайде, ира! От чорбачиката, още 10 точки за цялата фамилия и три небралеки. Хайде! И още 10 точки и три небралеки специално. Хайде, диаманти! И още 10 точки за тримата братя специално. Да продължава. Хайде! Още една пара от младоженика за тримата братя. И още 10 точки за тримата братя и за сестрата. И още една пара от Какаша. Още една пара пристига от Холандия. Специално за тримата братя. Още една пара пристига от Вана. Специално за тримата братя. Оти брата и Хелена. Оти брата да. Айде, стрелата. И така. Два. И още 10 точки от Гошо. Специално да продължавам. И
Още една пара пристига червачията от колегата, от наката. Още една пара пристига за цялото семейство. Още 10 точки от бате Сали и шефа. Специално за цялата фамилия. Още една пара от въженника. Той казва за баща ми специално. Айде, Атека, още, още! Соло! От Славка и Ники Сър... Увеличи ме малко, Ники. Дигни малко микрофона. От Ники Сълапов една пара пристига. От Елмас още една пара пристига. За цялата фамилия. И чека да продължава. Още 10 точки за комшията. От комшията. И още една пара пристига за брата. И още пари пристига специално. За цялата фамилия, за цялата рода. Да продължава. Айде, Диаманти! Още една пара от младоженника, той казва за майка ми специално, да продължава. Чурбачите специално, да продължава. Айде, Диаманти! И още на пара пристига, да продължава кичека за цялата фамилия. Още една пара пристига за бащата и за цялата фамилия. Ти чека да продължава. От Сало Холандеца, 20 точки. Давай чистки. Още 20 точки, чурбачиката. За цялата фамилия, за цялото семейство да продължава. Завали студента с
специално, но продължава. Още една пара пристига от подушенника. За цялото семейство да продължава. За Мадо, за Исус и за Бойко, още парички. Да продължава. Ако си тук, цикнате,
La Madeira tu deci amente vește. Acusia Bangla Venera tu che cai San Giorbaro. Maro, angusti tu cigno che, na magina tu de te amente beše, angustio, marvalo, ai bene na tu che gai san churvalo. Ai sarmaghia te maghe, sarmaghia te ciame. Ero mi schisiniam, adia carrovaro. Ce ne sovre, anca e anghini. Daro de vrem, tu me ghebi ciamo di. Valencia gioro, Valencia barvado. Ero mi schisiniam, adia carro marro. Diga, oște na pala pristiga, zalena nanca, svețeamă numără doșala. Iza fișchi gosti na zdrave. Șobro vrești, perela, ai meu dre. Ma vi lo duca lo ma, iri camera. Ci dovresti per la me andrebbe sama. Ma vi lo duca lo ma, io ste na parat curva cigarda. За славче холандеца. Шон ромие, шон жие, мобило андра. Мей баба ту, бабарча, ту мановча. Oh,
se si uzimane. Gosaraklu, dansu me bajraju, dans ki mu zans ti bebe dilju. Oka moketa, opure vershame, vershame si uzimane. Mandela, samo zasti pe Umeća me te vajira mama me Sa opane sa uznata Umeća me ge me kada Praha mi te živira Mandela, samo zasti pe Umeća me te vajira mama me Samo pare za uzlato, neće negi me kada, rahati te živina. Kansa raklju, kansu me bajverkju, kanskemo za stipe me tegju. Aka nakjeta, opuri verša ove, neće me si uzimate. Сина, за най-добрата майка, а при една звезда си си, колеги. Прокинем си живота, вредна за да не напред, и падамо високо, но не пристана да търся те. Още една пара пристига. За най-красивите деца, специално добър държава. Чите си. Още една пара за Холандия, специално добър държава. Или си само сон, ако една звезда си, коя да носи. За сестрата и за племенника, която много ги обича, казва. Но ако взема сълзи, за да стани си, не да и не ме поди. А погани ме ти, нещо взела ни ме, да съм щести. Поне съм я. Сега пред мене ти стои, не вярна в очите си, а я не видя има. И не си само съм, ако една звезда си, която носи любов и светлина. Не си отивай, не дей, не ме оставяй, ще се изгубя пак без лука. Но ако само сълзи, сълзи ни си, не дей, не ме поди, а Бога не ме, ти нещо се.
nema ni me, da sam šestiji. Ona sam ja. Ja bom čoluko, tu me daru te bajram. I za Grina, za Nasko, od Jažo Holandica specijalno. Aj, Viluko, tu me dar te padam. Ja bom čoluko, tu me dar te padam. Tu me ne bitne, šta ime te kjera. Tu me ne pitne, sa šta ide kjera. Parni ne, ne bala, muzika te pujrovava me. I pitne čave, ti knjiga ila sinema. Bare čove, baro, srbi i svima. Bari ne, me bava, muzika te, aj pujru bava. Cikate, ti knjiga ila sinema. Pare čove, paro, derdi i sima. Da zagine me, meni ostavlja, meni ostavlja, meni ostavljaj, zagine me. Stessa mandam de la me te basto a te agalate i te galines tu mante la stessa mamo came mamo came mamo came Vou
Благославам всички брати и сестри. Нека Божията ръка да бъде върху вас. Сами любов си нема, сами ревност си нема. Нека ти рада. Заби любов си нема, заби ревност си нема. Дай ги ли хатана на джанана, нека ти рада. Нашел дыра Амбу Светлос, Нача на вас Меркай Пирова. Нашел дыра Амбу Дюня, Нача на вас Меркай Пирова. Нашел дыра Амбу Светлос, Наджана, Меркай Пирова. Нашел дыра Амбу Дюня, Наджана, Меркай Пирова. Добър вечер и от мен. Ненадейно ме поканиха да благословим младото семейство, но аз няма да го правя сам, ще го направим всички заедно. Всички ние днеска се събрахме да отправим нашите благопожелания към Гери и Сашо, към това прекрасно младо семейство. Нека да ги аплодираме. Не са ли прекрасни? Не са ли чудесни? Макар че те вече си живеят заедно, но е препоръчително и неотложително като хора, които познаваме Господ Исус Христос, или по-добре, както казва Словото, Бог направи името си познато в нашия живот, ние да ги благословим. Ние всички знаем, преди да познаем Исус Христос, как търсихме благословение в други неща, когато не познавахме Бога, допитвахме се, използвахме врачки, ходжове, муски, всякакви други подобни неща, само и само да видим нашите деца благословени. Но когато Исус ни посети, ние разбрахме едно, че Исус Христос е източникът на всяко едно благословение. Може ли да кажем силно амин? И сега ние заедно ще ги благословим. Преди това само няколко пасажа от Библията. Трябва да знаем всички, да си припомним, че брака е идея на нашия Господ Исус Христос. Брака е от Него. И когато Бог дава нещо, започва нещо, Той иска да го усъвършенства. За усъвършенстването на вашия брак, за да може наистина да се радвате на един благословен, изобилен живот, изпълнен с мир, с радост, взаимно уважение. Между вас и най-вече вътре във вас трябва да живее Христовата любов, която да ви изгражда и да ви трансформира. Ние знаем, че тази любов е Божията любов. Тя е небесната любов. Тя е така наречената любов агапе, което преведено от гръцки значи безусловна любов, безкорисна любов, с която любов Исус Христос, нашия Господ, отиде на кръста за нас, без да има причина за нашето спасение, без да има някакви заслуги от наша страна, но Той го направи. И тази любов
трябва да живее и в твоето сърце, Гери, и в твоето сърце, Сашо. И когато тази любов живее във вас, позволите на Святия Дух тази любов да живее във вас, тя ще ви трансформира и вие ще живеете не в егоцентризъм един към друг, а в взаимно уважение и почет един към друг. Амин! И според писаното в Ефесяните 5 глава. Жени, покорявайте се на вашите мъже, като на Господа, казва Словото. А Петър ни дава пример с Сара, която наричаше и се обръщаше, и ще се обръщаше към Аврам с Господарю. Амин! Това е почет, уважение към своя съпруг. Словото продължава и казва за Сашо: мъже, любете жените си, как? Както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Така че от днес нататък вие нямате личен собствен живот, а ти живееш за Герито, като се стараеш да я угаждаш във всичко, да предаваш всичко от себе си, само и само да я видиш, да я виждаш щастлива, усмихната пред себе си, а тя също да те почита и ти също своят съпруг да го почиташ и да го уважаваш и да му се покоряваш във всичко. Това е. Това е. И Словото казва: претърпявайте си един друг. Прощавайте си, ако има оплакване. Е, сигурно ще има, нали? Но Словото казва: претърпявайте си. Изтърпявайте се. Прощавайте си, както Христос ви прости и Христовата любов най-вече да бъде във вас. Амин. Ето сега искам така да застанете. Един към друг, един към друг. Така. Ние можем да насочим дясната си ръка към тях, знак на благословение, и да ги благословим. Небесни Татко, ние ти благодарим, че днеска ние можем да споделим сватбения ден, радостта на Гери и Сашо. Татко, Твоето Слово казва, че бракът е Твоя идея. И Твоето Слово продължава да говори и казва, че и двамата вече няма да бъдат двама, а ще бъдат една плът, ще бъдат едно. И това, Господи, Ти си го направил. И това е преобраз на взаимоотношенията между Христос и църквата. И Господи, нека и Гери, и Сашо да знаеш, Господи, от Твоето Слово, че да се обичат с Христовата любов, това представлява взаимоотношението между Христос и църквата. И нека, Господи, те да дадат място в сърцата си на Святия Дух, който да даде и който излива любовта на Исус Христос, която е изляна в нашите сърца чрез Святия Дух, и тази любов непрекъснато да ги променя, да ги изгражда, за да може наистина те да се радват в един прекрасен библейски брак. И сега ние ги благославяме в името на Исус Христос. Татко, благослови ги и ти да ходят във взаимно уважение, във взаимна почет, във взаимно изграждане един към друг, като се обичат и всеки един счита другия за по-горен от себе си. Нашият Господ Исус Христос, който е Господ, Той дойде на земята и каза, идвайки на земята, Той каза: човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Нека Сашо да предаде живота си в служба на своята невяста, която представлява църквата, и нека Гери да предаде изцяло сърцето си на своя другар, на своя спътник в живота, като му се покорява във всичко, и това представлява църквата на Исус Христос, която издига Исус Христос и му се покорява във всичко. Благославяме ги, Татко, в името на Исус. Благослови ги и ти. И благославяме семето на мъжа. Благославяме утробата на жената. И нека, Господи, да има потомство. И не само потомство, но и благословено набожно потомство. В името на Исус
И всички ние в съгласие казваме амин. Нека отново да ги аплодираме. Гери и Сашо. Благодарим за внимание. Жив и здрав, пасторе. Чао да видим, българския А сега по стар български обичай ще видим кой ще командва двамата. Добре са решили. Майката ще нахрани младото семейство. Първо е Чавес, добре. И целувки. А сега и бащата. А сега ще видим кой ще командва. Гери, побеждавай, татко! Побеждавай, Гери! Гери, побеждавай! Айде! Браво! Младоженика ще командва. Но каквото каже жената. При нас жените командват. Брестовица и Огняново жените командват. Да ни бъде. И в Перушица, да. Айде сега да се отвори шампанското. Браво! А сега шампанското да се изпие до дъно. Не, внимай колко ще изсипеш на чашите. Мъжката чашичка е догоре, така като гледаме. А сега си кажете на здраве. Бъдете живи, здрави, Бог да ви благослови. И да си спи до дъно шампанското. Обичам най-красивото си семейство и аз благодаря, че са много културни децата ми. Благодаря, това е всичко от Бога. Аз всеки ден съм седнала на колене да искам едни добри, възпитани, културни деца. Бог да им дава Христова мъдрост, Христово възпитание. И аз благодаря на Бога, че сме едно Авраамово семейство. Благодаря на Бога за моят Валери, че тръгва напред. Благодаря хилядократно, при нас е неочаквано, аз да имам студент. Благодаря, Бог да го благослови и всичките ми деца да
благодаря на моя жив Бог, че даде ни един пастор добър Асен и много ми уважава децата и много е добър към децата ми и им дава Христова мъдрост. Благодаря на моя жив Бог за моето красиво семейство. Мъката ми е огромна. Никога няма да забравя децата си. И благодаря и на моите хора, и на мъжа ми хората са неотлъчно до нас. Благодаря им. Бог да ги благослови. Хилядократно обичам ги. Много ви обичам. Аз разлика не правя за моите хора и за неговите хора. Всички сме в едно Божия армия. Благодаря на моя жив Бог. И аз искам да благодаря на Бога, защото Бог е чудесен, велик Бог. Аз благодаря на всички гости, които ми уважаваха, ни обичаха и дойдоха в тази прекрасна сватба. Благодаря на Бога за всичко, за моите деца, че бе най-голям син, който е, защото трин да не сте прави Валбена, а мосташо сте прави Манде. И аз го уважавам и го обичам като най-големият син за мене. Благодаря на Бога. Верно. И ромнива кердаска е нещо. Мена мангате повтори на сакана, мъката е голяма. Дай да тръгнем напред, да не мислим назад, защото Господ е казал. Не мислете назад, мислете напред. Няма смисъл за какво да мислим назад, дай да мислим и напред. Благодарим на Бога. Благодарим и на вас, че сте дошли в моето прекрасно тържество. Благодаря ви много. Айде една баладичка сега и след това. Айде да се реже тортичката. А ние през това време ще направим една Божна песничка. Слава, слава, слава на Христа. Алилуя, слава, слава, слава на Христа. Ти си чудес. Я трон принося ме и жертва на хвала пред святия и трон. Ти си чудесен и достоен за хвала там на свой трон. Принася ме ти жертва на хвала пред святия ти трон. Идигам една пара пристига поздрави от пастора за малко семейство и за всички гости. Покайте се, брати и сестри, защото живеем последно време, всичко на този свят е суета. И трябва да се стремим. Бъдете благословени в името на Исус. Захвала там на своя трон. Принасял ме ти жертва на хвала пред святия ти трон. Ти си чудес.
snov i ja kroj. Prinazio me ti žertva na hvala, pred sjati ja ti moj. Pred sjati ja. Една златна гривничка и на младоженника. От бащата една златна гривничка. И много благословения във вашия, във вашето семейство и Аврамов дом. Бъдете благословени. Екла, чуки, чеки, колеги, 10 точки. Сега чакаме следващите. Дъщерята на бата е Славчо. Подарявам 50-100 лева на младото семейство. Живи и здрави! Славка и Мики Сълъмбов, 50-100-150. Сомангена! Една пара за оркестъра, още една пара от Чорбаджиката, от Славка, още една пара. Един кичек специално за Славчо младши! Айде! И още една пара пристига! Кичека да продължава! Още 10 точки за Славчо специално! Отри се една пара за малкия Славчо. От Славки Ники Сълъмбов още 10 точки. За малкия Славчо специално да продължава. Айди Славчо, още можеш, още. Айди, а тега. Те, хо, ха, ча, ча. Кога? От така си бил още една пара за малкия Славчо. И тега, от Телмас още една пара пристига. Ти чека да продължава. Още 10 точки. От Ристио. Още една пара от Славка. За Славчо специално да продължава. Слабчо, айде още може,
možeš, Slavčo, ajde. Ajde. Ča, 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 ča. Bravo, bravo, živi, zdravi. Сме с 50 евро да са живи и здрави. Следващите. И един спален комплект. А така, кажете ми. Гилан и бате Яшко, холандците. Подаряват 100 евро да сте живи и здрави. Има и подаръци. Спален комплект. И 100 евро за сте живи и здрави. И за вас подаръци. Айде колеги, мама ми каза. За Холандия специално. Най-много година да направя милиони и половина. И така, една пара пристига за Холандия, 20 точки специално за Холандия. 8 месец, най-много година да направя милиони и половина. Да си купя яхта на Ибиза. И още една пара пристига от Холандия специално за Холандия. Още една пара пристига от Сърбачиката, още една пара пристига от Славчо Холандица. Още една пара пристига от Платошеника, още 10 точки, още 10 точки, още 10 точки за Холандия. Още 10 точки от Летящия Холандец. Мама ми каза да ви кажа, че ще си купя къща на плажа. Да си пантувам с мои самолети, да ми давам пари за билети. Мама ми каза да ви кажа, че ще си купя къща на плажа. Да си пантувам с мои самолети, да ми давам ово. Айде за Холандия специално. Още една пара пристига за Холандия. Онди мори Холандия, леле на кайжа. Айде Яшо, айде прана, стучи ти на мама. Още една пара за Холандия специално. А сега продължаваме за Холандия. Един хубав, здрав, софийски, кисентински, албански кичек. Айде Холандия! Или още 20 точки. Социално за Холандия, за най-прекрасната майка от Стенито. Още една пара пристига за Холандия. Айде! Още последни от Младоженника за Холандия. Това продължава. Още 10 точки за Холандия специално. Остави. Кючека да продължава от кака Милка за сестра и за Холандия. Айде! И още една пара пристига за цялата компания за Холандия. От Вала и Сало още една пара пристига за Холандия. Айде Холандия! Айде! Thank you.
За Холандия специално и чека да продължава. Браво, живи, здрави да сте! А сега следващите. А сега бате Слав Шохоландица. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. Кючек! Това е Слав Шохоландица и чека да продължава. И още, още една пара от червачията за Холандия. От Стенли Сесяно за Чичо Славчо. Още една пара пристига за Славчо. И за Васко. Още една пара от червачията. Още една пара от Владоженника. Още 10 точки. Славчо и за Верка. За холандците! Хайде! За вас, младши, още 10 точки! Ке чека да продължава! Още 5 точки! За бате Славчо! И за вас, младши! Хайде! И още 10 точки! Специално за бате Славчо, холандица! Още една пара пристига за бате Славчо и за Васко. И чека да продължава. Още една пара пристига за най-красивия брат, за Славчо. И чека да продължава. И така, още 10 точки за набора. Хайде, Славчо! И още една пара от сестрата, за брат ми казва, и чека да продължава. Хайде, Васко! Още една пара от Владоженика за Васко, още една пара за Верка, специално и чека да продължава. Още една пара пристига за Васко младши. Хайде, Васко! Още една пара за Васко. И чека да продължава. Една пара, още една минутка, специално за принцесата. Хайде! Браво, браво! И тега продължаваме казахме 500.
550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 1000 лева. От семейство Бошнакови. Бъдете живи и здрави. И една пара за оркестъра Кючек. Специално за Бате Славчо. Още набарам от Патошенника. За Славчо и за Васко. Верка пристига на пара, специално за всички калайджи, химна на калайджите. Какъв е химна? Калайджиския. Айде! Още 10 точки за Бате Славчо. Кичека да продължава. Още една пара пристига чорбачиката за Славчо да продължава. За Бате Славчо, кичега да продължава. Още 10 точки от Бате Славчо. Още една пара от чорбачиката. Кичега да продължава. Хера! За калайджите! Айде! Още една пара пристига. И от Бате Славчо за най-добрата майка още 10 точки да продължава. Още една пара от чорбачиката за най-добрата зълва. Браво, браво, живи, здрави да сте, браво. И получават подаръци. Коннакела. Цари сте салакона. И така Кака Яша подарява 100
100, 200, 300, 400, 500 лева. Живи, здрави! Една пара за оркестъра. Албанско! Първа чигата, една пара за Аша. Още една пара пристига от Адожиника. И за Наско, и за Аша. Още 10 точки. Специален поздрав за най-хубавата Лена и за най-мощната жена. Специален поздрав от Стели. Още една пара пристига за Айша специално. Още една пара пристига за сестрата. Соло. Соло. От Искрен Бервера, 10 точки за летящия холандец. Ти чека да продължава. Още една пара пристига за летящия холандец и специално за Айша, за Холандия. Ти чека да продължава. От сестрата, тя казва за най-добрата и скъпа сестра, една пара да продължава. От летящия холандец, за Анжелина, за най-прекрасната мама, и чека да продължава. Точки от телето за нас, от племенника. Добро дължава. Соло. Залетящия холандец, 10 точки за най-добрата сестра от Славчо Холандеца. От Чорбачиката. От Чорбачиката още една пара пристига за най-доброто семейство. От Наско една пара пристига, от Наско за всички холандци. И чека да продължава. Ще на пара пристига, специално са Валю да продължава. Соло. За най-мощния фермер една пара пристига от летящия холандец. И чека да продължава. За фермера специално. За най-мощния фермер. Играл се на пара чурбачиката. И чека да продължава за Хомантия. Айде! За фермера! От чорбачиката за фермера! Айде! И Вало Фермера, 200 лева.
Хубав, тежък кичек, барикано кичек и 10 точки с оркестъра. И подарък помръчава. Лига е на пара. От Стенли за Чичо Вано и за Милка. Да продължава. Още една пара от чорбачиката. За Милка и за Вано. Още една пара от младоженника. За Вано и за Милка. Още една пара, 10 точки за Вано и за Милка. Айде! И така, на Славчо Холандеса. Една пара за близнаците, специално. И за Вано Фермера, да продължава. Ульга, 20 точки от Вало Фермера. Ти чека да продължава. От Яшко, от Гилап, една пара за най-скупата сестричка и за Вало Фермера. Още една пара от Милка за брата, за Вало специално. Милка за Гилка. И за Стенли специална пара пристига в Милка. И чека да продължава. И още една пара от Милка за Християн от Летящия холандец. За Лена Милка от Летящия холандец 10 точки. Още една пара пристига от Чорбачийката. За Милка и за Вано. Айде! Още една пара пристига от чорбачията за Вало Фермера и за Милка. Хайде! Парала, парала арбисте, парала арбисте, парала, парала арбисте, парала арбисте, парала, парала, парала арбисте. Още една пара пристига от чорбачийката за Милка и за Вано. Браво, живи, здрави да сте. А сега чакаме следващите. Деста, 300, 400, 500, 600, 700, 800 лева от... От кого? Значи... Венци 200 лева. От Венци 200 лева. От Диско 200 лева. Баба Фанка 200 лева. И Марияна и Сало 200 лева, да сте живи здрава, живи здрави, общо 800 лева.
Извинявам се от името на чурбаджиите. Малко закъсняхме с порциите за последните маси. Няма да си ходите, докато не ви сложат да ядете. Сомагена! На Божно! Добре! Добре! Старта, Ганчо! За Фатма, за Велю и за Руба, и за Велю. Животът ти ще се промени, душата ти ще се спаси. Животът ти ще се промени, душата ти ще се спаси. За Славчо, за Баба Фатма и за Велю 10 точки. От Славчо Холандеца още специални поздрави и парички пристигат от Славчо Холандеца. За Иско, за Руба, за Велю. За Славчо, за Фатма и за Руба от Холандия още пари. Още една пара пристига за Славчо и за Руба, за Холандия. Още една пара от Трипчо за Славчо и за Барянчето специално. Още една пара пристига от Бате Яшко и Сенли, за Велю и за цялата компания, за Холандия. Пристига и още една пара пристига за Мариана, за Велю, за Венци и за Лена Фанка и за Руба, за Холандия. Още една пара пристига от чорбачиката за холандците специално. Още тече, не му отказвай, обичам те. За Сало още една пара пристига от Милка. Не, не му отказвай, обичам те, обичам те. Застани на колене. Ех си няма царство Твоя, без Исус, без смисъл ти вървиш. И не можеш пътя да постоиш, без Исус носиш страсти. За Мариана и Сало още 10 точки. Душата ти ще се спаси. Живота ти ще се. За Сало, Мариана и за Фатма още една пара пристига от Зимбил, от тетящия холандец, още 10 точки за холандците и за фамилията. Той протяга към те ръка. Животът ти ще се промени, душата ти ще се спаси. Животът ти ще се промени, душата ти ще се спаси. Бъдете благословени. Айде чакаме следващите по небе, понеже напредваме с времето. Бодигарда да дойде! Може ли тук дойде бодигарда, ние да минем? Айде! Айде по-набързичко, защото след половин час каса фризене музика.
Гледай съм калайчи. И така, 150 лева от Дани и Наско. Живи, здрави! Айде, на Кен, щото една пара за оркестъра. 200 лева и един подарък. 200 лева и един спален комплект. И една пара за мене, благодаря. Още една пара за оркестъра. Все фамилияки. Авай, кате фрала. Кай ги ланко ти? Без галайчиски. Нещо съвременно. Още една пара от чурбачиката, още една пара от мадушенника и чека да продължава официалната компания. Сашо, да дойде! Хайде! Още една пара от чурбачиката, специално за Сашо, оригинално и чека да продължава. Още една пара пристига и чека да продължава. Още една пара пристига от Симбил. Още една пара пристига специално за цялата компания. Още една пара пристига за цялата компания. От колегата от Коцето още една пара пристига и чека да продължава. Още една пара пристига от Холандия за цялата фамилия и чека да продължава. И още една пара пристига и чека да продължава за фамилията. И така, още 10 точки от Славчо Холандица за цялата компания да продължава. Браво, живи, здрави! И така след мешите. Сашко, чичото, подарява един юрган. Te quieren pesquí, ¿qué lo haces, Chavi? Acá le hay organía. Y el Islaten Prestén. Три грама и половина. Получава подарък. Дана, няма цена още. Няма сума. И парична сума 150 евро. Е фамилияки 10 точки, още 5 точки. Още 5 точки, екзоралоки чеки, още 5 точки от чорбачиката. Лаки унуце, тай лаки чаята е венка те. Акай не, най-лаче. Айде! Един хубав кючек. She gon' try to everything I talk.
специално за Чичото и за цялата фамилия. Пичега да продължава. От Зимбило още една пара пристига. От дъщерята, от другата дъщеря още една пара пристига. За майката още една пара пристига. Е, Сашовски и такински младоженика казва пароки чеки. Добре, една пара. Още една пара пристига, взетя. Специално за мамата и за дядото. Още една пара пристига от Таша и Славчо. За дядото и за бабата. Ето го бата и Славчо от големия се. Още 10 точки. За най-готиния дядо казва. И за най-готината баба. От Сано най-добрия клавирист. Пристига 10 точки. Специално за дядото и за бабата. Още... От големия сет на Славчо още една пара пристига за дядото и за бабата. И чека да продължава. Още една пара пристига за Лена Номка от Мадушеника. Още една пара пристига от бате Сашо за всички, за цялата, за твоите деца и за твоите племеници. Нека бъдат живи и здрави, чека да продължава. Тега, понеже няма много време наистина. Значи оператора казва по двама, по трима да минават, защото няма много време. А сега Аша и Славчо. 100, 200, 250, 300 лева от испанците. И едно шалте на децата е подарила. И тя получава подарък. Айде следващите. Ганчо и Зимбил подаряват 100 евро и един юрган за младото семейство да са живи и здрави и да имат много деца. Вала и Сало подаряват 200 лева да са живи и здрави и една спална покривка. Няма нищо. Лачо, тежко кечеки. Една пара от Зимбил, една пара от Таша. Огошко, стай Сашо. На Сало децата да дойдат. Една пара от Чорбаджигата. Специално за фамилията. Още една пара от Сало и Вала. За цялата фамилия. Още една пара от майката. Етрине Чаенги. Елаче Чаенги. Още една пара пристигам от Яшко Холандеца. За най-красивите. Хайде! Още една пара пристигам от Мадоженника. И сега да продължава. Хайде, Сано, Мухто Хари. Бате Славчо, къде си? Хайде! Хайде, Ганчо, Ганчо! Хайде! Чей, чей! Само... Още една пара от Чорбаджийката. Още една пара от Бате Славчо. За двамата зетьове и за двете дъщери. От Бате Славчо Холандеса. Още една пара пристигам за цялата фамилия. За бърдошетките. И чека да продължава. Още една пара от бащата. Еджамо Тренги. Тайни Чайнги. Айде! От Ганчо 20 точки! Още 20 точки от Ганчо! Още 20 точки от Ганчо! И сега да продължава! Още 5 точки! За всички! За всички специално! Още! За най-красивата фамилия! За най-красивите братовчетки още пари! И сега да продължава!
Още една пара пристига от Сано. За баджанаците, за балдузите, за дядото и за бабата. И за всички. И чека да продължава. От бабата още една пара пристига. Екрине Чамутренге, специално на Екрине Чиенге. От Аша още една пара пристига. И чека да продължава. И още една пара пристига от Зимбил и от Ганчо. И чека да продължава. От Надоженика още една пара пристига. И чека да продължава. От Сало и от Вала още една пара пристига. И чека да продължава. Още 10 точки, още 10 точки, още 10 точки от Ганчо. И чека да продължава. От Перушица, от Перушица, сватвайте, за сватвайте и социалната фамилия на пара, и чека да продължава. Живи, здрави! 200, 300 лева. И една пара за оркестъра. И така, Славчо. Трифони майка му, 300 лева и един спален комплект. А сега минавам бате Славчо и кака си бил. Леля Васка, 100, 200 лева и един спален комплект. И целувки, живи, здрави. А сега следващите. Ристио подарява 100, 200, 300, 400 лева. Да сте живи, здрави. Следващите. Няма много време за това. Кака Суза, 100. Кака Суза от Дупница, 100. И Леля Папана от Дупница, 200 лева. Да сте живи, здрави. Гошо Дима, 200 лева. Следващи има ли? И 10 точки за оркестъра. Един кючек. Добре, един кючек. Какво желаете? Има още, добре. Един здрав кючек. Добре, няма проблеми, всички ще играете. А, има още, така ли? Софт от Мерушите 150 лева. Бонка 150. Една пара, 10 точки за оркестъра. Асенчо от Перушица, 150 лева, една пара за оркестъра. Папана, 100 лева от Полатово и една пара за оркестъра. Мамут от Стамбулински, 100 лева. Да сте живи и здрави, една пара за оркестъра, мерси. Нина, един спален комплект от Брестовица. От Перушица, 100, 200. Еми те ми казват от Брестовица, една пара за оркестъра. Следващи има ли още? Добре. От Чорбаджията поздравява всички вас, цялата фамилия. Какво да бъде за вас? А? Да си вземат подаръците, така ли? Няма подаръци, дайте да играете. През това време може да се играе. Те пак ще си дадат подаръците. Айде за Стамбулийски, за Полатово, за Перушица и за Брестовица. И за Дупница. Айде! We'll be right back.
една пара пристига от подълженика. За всички, специално за всички. Още една пара пристига от Теля Тана. За цялата фамилия. От Чорбачигата още една пара пристига. От Тристио. Още 10 точки. За всички, чека да продължава. Още една пара пристига от Перушица. Чека да продължава. Още една пара пристига от Вики Сламов. Още една пара пристига за Перушица, за Братовчедите. Още 10 точки от Братовчеда. Още 10 точки от Стагигата. Още 10 точки от Вики Сламов. За Бърчедите и за Рисио. За най-много за Рисио. Още 10 точки. Още 10 точки от Викито. Още една пара от Перушица. От Чорбачиката още една. За най-мощия племеник. Още 10 точки от Мики Сламбов. Специално за Рисо, за Бъртовшеда. И за Фрипчо. И за Сенчо. И за Гошо. Още 10 точки от Ваде Славчо. Още 10 точки от Микито. И чека да продължава за Бъртовшедите. Хайде, Перушица! Още една пара от Бъртовчедите, за Бъртовчедите и Бъртовчедите. Още една пара от Чорбачийката. Още една пара пристига от Кака Зимбил. И чека да продължава Перушица. Хайде! Чак! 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 Само! От Лина още една пара пристига за Бате Рисио. И за всички и чека да продължава. Още една пара пристига от Чорбачийката. Още една пара пристига Сашо, специално за Перушица, за Рисио специално. Още 10 точки от Пате Рисио, още една пара пристига от Подърженика. Още 10 точки от Вики Суламбо. За всички лели от женска страна. Айде! Още една пара. За най-хубавите лели от Подърженика от женска страна. И чека да продължава. Още една пара пристига от Чорбачийката за нейните скъпи любими сестрички. И чека да продължава. Още една пара пристига от Кака Зимбир за нейните сестрички и за всички от Перушица. И сега да продължава. Още една пара пристига от Путница. И сега да продължава за сестрите. За Рисио, за Сен, за Гошо и за Трипсо една пара от Чорбачийката и за тяхните жени. Ти чека да продължава. И сега за всичките сестри от Нана. И сега пристига една тежка паричка от 50 евро. Една европейска паричка от Пате Сали и от касиерката. И чека да продължава за сестрите специално. Още една пара пристига от Сайлията. Още една пара пристига от Младушедника. За лелите и за братовчетите. Айде! Още една пара от Чорбачийката. За сестрите и за всички. И тя каза, обича ви много. Още една пара от Подълженика. И сега да продължава. Айде, Перушица. Thank you.
за цялата фамилия. Тук сега да продължава. Още една пара пристига. За принцесата, тук сега да продължава. За фана специално. От Младоженика още една пара пристига. И сега да продължава. Така, за пара още една пара пристига от Катър Финбил. И сега да продължава. Още една пара от Сайбията. И за Малкия Асенчо. И сега да продължава. Още една пара от Сайвигата за Малкия Сенчо. Още една пара от Падоженника за Малкия Сенчо. И сега да продължава. И още една пара пристига от Пате Сали, шефа на оркестъра. Специално за всички. И сега да продължава. Който поздравява Бачанак си Борето да дойде тук да играе. Друга, от Пати Мисля, от Перушица, още една пара пристига. И чека да продължава. Още една пара, внимание! Още една пара пристига от Чорбачийката. Тук жената командва да се знае, да се знае. Така е. Само като види. И тогава ще напарат на душеника за майка му специално да продължава. Тук жената не е яска, всички стая и си трая. И тук мъжът ти носи парата на жената, това е богата. Няма ли пари, пази тя дистанция. Има ли пари, си за богатанция. Мъжът е закон, няма конкуренция. Иди ли жена си, мъжът са турболенция. Дом, дом, и ти си моя дом, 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 дом. Визита ме са лодон, дон, дон. Изкарваш по един милион, дон, дон. Харчиш като шампион. Още една пара пристига от Обушеника. Специално за майка му да продължава. И Чорбачийката казва за най-работния съпруг специално да продължава. Замалете се, замалете се. Та-та-та-та. Авилео Шутри.